Здравейте, приятели! Епизод 2 от разглеждането ми на автомобили от колекцията ми. Днес ще разглеждам два модела наведнъж и ще обсъдим неговите детайли, както при миналия клип с Мерцедес. Ето, ако сте забравили как изглежда, да ви припомня. Детайлен и красив автомобил. И да, това е автомобилът. И днес ще разглеждаме 1955 Mercedes-Benz 300S и Lada 6. И почваме от ладата. И виждаме фаровете, които са доста яко направени и интересни за гледане. С тези черти. И емблемата на Лада. Имаме тази чисто пластмасова броня на Ладата. И регистрационен номер, на който пише Лада 2106. И това е от предния капак на автомобила. Решетки. И тук би трябвало да има решетки. Но не са направили. И виждаме тези джанти, които са доста яки и се отиват за Ладата. Доста са хубави. И виждаме вратите. 4 врати. Имаме на всички страни една врата. Подведе. И тази супер яка черта, която му се изстрела боята, не знам защо. И тези дръжки, които пак им се е изстрела боята. Пак прозорец. И огледало. Така да ви покажа отвътре как е. По-скоро от другата страна. Няма да се види толкова много, но колкото се види. Ако фокусира тази камера, не може да фокусира. Няма, колкото се види. Ето как изглежда колата с отворени врати. И да. И продължаваме отзад, където виждаме тези стопове, които май са отцветени. Не съм сигурен, но мисля, че са. И пак имаме регистрационен номер, на който пише нищо. Нищо не пише на номера. И пак имаме броня. Ето как изглежда. И преминаваме под колата. И отдолу под колата абсолютно нищо няма. И ауспух няма. Не знам защо така са решили. Има, но то е тук. Да, това е от автомобила. То няма какво да се гледа отдолу. Само да видим какво пише. Лада 2106. Към 30. И да, това е от първият автомобил. И сега преминаваме към другият автомобил, който обещах, че ще разглеждаме. Мерцедес. Почваме отпред пак. И впечатление прави това всичкото. За някои хора могат да кажат странно, но за някои хора може да е хубаво. И виждам тези кръгли фарове. И тази дълга решетка. И тези, мисля, че са мигачи, но не съм сигурен. Доста детайлно е направено всичко това. И имаме броня. Такава броня, пластмасова. И това е от предницата на автомобила. Това, мисля, че това са мигачите. Обърках се. Това мисля, че са халогени. Когато има мъгла, да виждат.
тази яка черта. Виждаме. Преминаваме отстрани. И виждаме ето тези джанти, които са с тасове. И са нарисувана на тях марката Mercedes. И после имаме пак долу една черта. И това нарисуваното. Двата автомобила. И имаме предно стъкло. Имаме. И това е от самият автомобил. И имаме врата. Ето как изглежда отвътре. Не би трябвало да се види. Защото е черно. И така. Ето как изглежда колата с отворени врати. Доста яка. Добре. И виждаме това нещо, което мисля, че е за поддържането на тавана. Отваря се и може да стане кабрио. Но за съжаление при нас не е така. Не можем да го направим кабрио. За съжаление ще да е по-хубаво. И виждам това малко стъкло. Малък прозорец. И марка Mercedes 3008. А, не. 300S. Обърках се. 300S. Пак имаме номер. И тези стопове мигач. Броня. Пак. И да, това е от автомобила. Преминаваме отдолу. И виждаме горе-долу някакви детайли на автомобила. ОЛ 1255, Mercedes-Benz 300S. Това са детайлите на автомобилът. И да, това са детайлите на двата автомобила. Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате за канала и да ставите един палец нагоре. А ако не, надолу. Както искате. И това е от автомобилите. Чакайте да донесем и Мерцедеса. И да, доста добра комбинация. И това е от видеото. И от мен и колите. Чао!